След оттеглянето на доктор Симеонов, финансовото състояние на отбора не е никак добре. В момента футболисти има да получават по една заплата. След една седмица ще стана две. Но както и две премии за равния матч с Ботевратца и победата с Щарда Кърджали. Но пък към държавата за момента нямаме никакви задължения. Всички данъци и осигуровки на футболиста са платени. В тази ситуация излезе информация, че Людмил Киров е казал, т.е. че отборът ще спре да тренира. Той трудно може да мотивира футболистите да тренират в така създавата се ситуация. Ами истината е, че с него полагаме огромни усилия. Той повече от мен, нали, защото е постоянно с тях. Наистина е много трудно да мотивираме футболистите при положение, че не са получили заплати. Целта ни е да ги накараме да мислят единствено и само за футбол, но в такава ситуация наистина е много трудно. Надявам се, че ще продължат да тренират. Очаква ни хубав матч в понеделник срещу Царско село, матч, който може да вземем. Се надявам до тогава да си провеждат тренировъчния процес и да се явим в понеделник на матча, без да има някакви затруднения. Тоест касата на клуба е празна, така? Ами може да се каже. Какво може да се каже? Нямате пари ли? Ами да, в момента също търсим пари за лагер, евентуално за пътуването за София. Трябва да си да предния ден да се спи там. Надяваме се да намерим пари, да може футболиста да преспят предния ден и да играем матча. Как виждате че изхода от ситуацията? Ми, надяваме се сега с избора на нов кмет и на нова и хората от общината да помогнат на отбора по някакъв начин. Може би и русинския бизнес също трябва да се намеси в ситуацията, защото иначе друг изход не виждам как. Няма откъде да дойдат пари от никъде. Със сигурност не е добра ситуацията. Надяваме се така до края на седмицата да видим какво ще стане, да се решат никакви проблеми, ако ще се решават, и се надяваме така да се оправят нещата. Да отбора да върви както е вървял до преди 1-2 месеца. Защото обстановката не е добра и положението е плачевно. Спивате ли от утре тренировки, както се появи такава информация? Еми това ще го преценим утре. Сега след мача точно не мога ви кажа нищо. Но не е изключено? Да, не е изключено. Как виждате положителна развръзка за Дунав? Какво да случи? Еми да ти кажа, аз поне за сега не виждаме нищо. Надяваме се тук хората, общината, бизнесмени, там нещо, ако мога да се помогне с отбора, защото така не мога да се продължава. Момчетата, всеки ден си говориме, имат семейства, имат деца, да не се получават заплати, не въобще не е добре. Колко не платени заплати? Еми, близо две. Така е, вчера на последна тренировка казах на момчетата, че от днеска нататък те решават какво правят. Аз до момента, тия последни два месеца, когато можах направих, винаги мотивирал съм ги за всеки един матч. Това не е моя Дунав, не е вашия Дунав на русенци, който виждам днеска. Дунав е този, който игра мачовете с ЦСКА, с Черно море, с Сърда Кърджера. Можем да имаме такъв отбор, може да спаси отбора, имаме добър отбор, мисля за 7-9 място в първа лига. Ако стане така, този сбор се разбие, това ще е излагация. Все пак сме първа професионална лига и 21 век. Какви са вариантите, за да не се случи това? Не мога да отговоря на този въпрос. Не знам, не съм запознат, с никой не съм разговарял. Аз няма с кой да разговарям. Така че влезте малко по-надълбоко в журналистите, разберете кой отговаря, кой не отговаря и малко по-сериозно се займете. Аз този въпрос, където го зададете за мен, просто не съм компетентен на тази тема да ви отговоря. Моментно финансово състояние на отбора, колко са платени са дани, колко премии са дадени. Това е. Нямам друго. Не мога да отговоря на този въпрос. Важно е, аз за мен не е толкова важно това, че са закъснели две заплати и две премии. За мен е важно да влезе един човек в съблекалната пред всички футболисти и да каже, заплати се дадат на 14 декември след последния матч с ЦСКА, който е в София, да знаем как ще се процедира, какво трябва да се прави. Нямаме такъв човек, който два месеца да влезе да каже, абе, така и така, трябва да изчака и малко или пък. Не е редно аз да влизам в съблекалната и гледам как 15 човека се нафърли върху телефоните и да кой ще спечели тази седмица, кой ще спечели другата седмица, кой води, кой не води. Ние сме футболен клуб. Това е излагация, срам. Това е срам. 15 футболисти са един върху друг. Аз съм безсилен в момента вече. Определено аз съм силен човек, никой не се предавам. Старал съм с всичката енергия, която имам да я предам на футболистите, но определено съм приключил.
Това не е дума, в която виждаме днес. Те играят на 20 или на 30%. Представям се, ако всичко е наред. Замачи някой нещо. Да? Да, да. Въпрос? Коментар за мача. Това, което се случи на трена днес, е абсолютната реалност. Пак на 20-30%, където се казва старание, защото това не бяха силите на моят отбор. Ако малко не беше и покрил късмета, мисля, че работи може да се получат, визирам градата преди дуспата. Но това е футбол, една игра, така че да се надяваме, както съм оптимист, всичко да се случи, но няма време. Няма време, всичко е много изнервено и... Какво е мнението на феновете за ситуацията в футболния клуб? Опитахте и вие с различни инициативи да се подпомогне. Алармирахте дори с писмо и министър-председателя. Срещахте се преди началото на кампанията с кандидата за кметове. Ами за нас тази ситуация в Кубе е недопустима. Това не може да се случва в град като Русе и в отбор от ФБТ Лига. Каквото успяхме, направихме с всякакви усилия да променим ситуацията в отбора, но за момента сами виждате каква е тя. Как виждате изход от ситуацията? Изхода от ситуацията го виждаме като новия кмет работи правилно с местния бизнес и успее да се справи с тази тежка ситуация, която е в момента и с общи усилия да намерим начин за спасение. Така, доволен съм от победата от трети точки. Трябва да започна с това нещо, защото ако вляза в спортно-технически детайли, със сигурност ще намеря пропуски в играта ни. Но за нас тези точки бяха жизнено необходими. С оглед така двата домакински матча, от които спечелихме само една точка, които също играхме добре. Така, в един момент създаде ситуация в края на матча, когато останахме с човек по-малко и при един на два да има по-голямо напрежение, но така радвам се, че успяхме да удържим и да спечелим този матч, който за мен в някои части беше равностоен, но след втория гол имахме така инициативата и можеше да приключим матча далеч преди така да изпитаме това напрежение в края. Как ви се видя Дунав? Дунав ми се видя по познатия начин, така стабилен, с доста ръстови играчи, с доста флангови атаки, с доста центриране пред вратата. Просто днеска така ние добре противодействахме на тези ситуации и се получиха малко положения, от които можеше да получим гол. Но така пожелавам искрено така успех на този отбор, защото така и това, което виждам след толкова години, което е направено за футбола в града, трябва да се намери начин да се помогне на Дунав Русе. А ние продължаваме, защото имаме след 3 дена доста тежък матч с Левски. Благодаря. Точно това щяхме да ви питаме. И като тренер тук, който е работил. Определен период, част от Дунав, негов тренер. Сега отбора е в финансов колапс, можем да кажем така. Какво бихте казали по този въпрос? Значи най-важното е, че има условия за футбол, направено е много така от това, което го виждам тук. Така че аз мисля, че хора или съвсем спокойно могат да инвестират в този отбор, защото това, което притежава Дунав Русе в момента, трябва да намерят решение, а не да по най-лесен начин да разформируват футбола, което след това става много трудно да се върнеш на първоначалните позиции.